прекрасни газелки. Знам колко обичате еластични тънки, като в момента съм облечена точно с едни такива, с много готина щампа по тях. А именно змийска. Годината на змията сме, за това в газела имаме такива принтове. Този модел, освен в синия цвят, ще го откриете и в графит. Вярвам, че много ще ви хареса модела, защото в задната си част има ластик, а отпред имаме връчица, с която можем да пристегнем при необходимост. Тънките определено са доста еластични в талията, което означава, че дами с по-големи коремчета определено могат да си позволят да носят това чудесно предложение, което не се навива при сядане. За разкош в долната си част имат един акцент, а именно едни капсички, които са просто акцент, не се отварят и не се затварят. В задната част имаме отново ластиче, което означава, че при дамите с по-едри крачета също е топ предложение. Може да откриете, освен в нашия уебсайт Gazella